Здравейте, казвам се Станислав Николов и съм част от екипа на Бояна Агро ООД, главния оператор и агроном. Тази година се замислихме да закупим продълбочител, докато досега не сме имали подобна машина. Сме използвали главно плугове за обръщане на почвения слой, но сега с новите нормативни уредби за запазването на почвата има ограничения върху тази обработка, затова решихме да се насочим към продълбочител. Избрахме много хубава машина и достъпна на пазара. Условията са много тежки, повече от 100 дена не е валяло, няма абсолютно никаква влага. Продълбочителя е 2,5 метра и е прикачен на трактор 265 коня, което е идеалното съотношение. Трактора въобще не се натоварва и работи нормално. Движи се със скорост от 8 км в час. Настроена е на 50 см работна дълбочина. Обработваме 20 декара на час със средна скорост 8 км в час. Разхода на гориво е 2 литра на декар, докато при оранта работя с 5-корпусен плуг. При такива условия разхода на гориво отива по-скоро към 3 литра, дълбочината там е 30 см и самата обработка е много по-сложна. Докато тук, особено с хидравличната защита, само го забиваш и караш. Радвам се за такива професионални коментари, изказани от нашия клиент. Важното е оператора да знае какво прави, как да борави с машината и оттам нататък производителността на самия инвентар и трактор става доста по-добра. Можем да пожелаем нашия клиент успешна кампания, да наблюдава за в бъдеще резултатите спрямо продълбоченото и ораното място. Сам ще придобие представа какво и как ще се случи и по какъв начин той да се направи сметка да работи.